Здравейте! Искам да говоря за мозъчните тумори. Разделяме ги на две групи – малък мозък и главен мозък. Туморите, които се намират в тази област, дават симптоми според функцията на мозъка и мястото, където се намират. Ако при пациент, който използва дясната си ръка, тези области се наричат центрове на речта, брока и вернике, и когато са засегнати, се появяват нарушения в говоренето и разбирането на речта. Ако туморът се намира в моторната кора на мозъка, която е разположена в дясното или лявото полукълбо, при тумори в дясната страна се появява слабост в лявата страна на тялото. Ако туморът запушва ясно изразените водни пътища в мозъка, това води до хидроцефалия и причинява симптоми, свързани с моторните пътища. Като неврохирурзи, за да достигнем до тези тумори по най-сигурния и най-кратък път, използваме както невронавигация, така и невромониторинг. А ако е необходимо, когато туморът се намира в областта на моторната кора или центровете на речта, извършваме мозъчно картографиране. В някои случаи, ако туморът е в центъра на речта, тогава премахваме мозъчните тумори, докато пациентът е в будно състояние.